Днес, както разбрахте от заглавието, днес ще играеме тази игра супермаркет, както виждате. И да, хора, сега искам да се махна от това, но не мога. Защото ако наистина съм submit, няма да мога да вляза в игра. Ето, хора, дойде ми стока, но както виждате на мен не ми този пожарогасител какво прави на земята, ако не е тайна. Добре. Хора, след една минута ще ми дойде такова. Ще ми дойде кашон. Както виждате, хора, аз имам 124 лева. Сега нареждаме. Не, я да видим. Хора, както виждате, още всичко е затворено и сега ще го отворим. Вижте сега, хората, ето, първата се спалва, като, не знам, на банкет ли ще ходиш, ма? Къде ще ходиш, ма? Но продължаваме, нека да видим какво ще вземе. Много щедро, ма вземе нещо друго да изкарам по-голям лев. Добре, хора, трябва да й върнем 31 стотинки. Точно 31. Добре, 1,69 е 1.69. Добре. Оп, хора, тази взе всичко тотално. Сега ще трябва да затворя магазина, защото няма стока. 6,76. Добре, 6.76. Хора, не искам, ще трябва да затворя за малко магазинът, защото, както виждате, нямам стока. Другата стока къде е? Close. Хора, вижте, къде е стоката? Хора, аз тук лично видях един пакет. Къде е? Сега нямам стока. Този компютър какво трябва да се прави? О, хора, тук поръчваш храни, закуски и така. Но защо тук не са ми отключени? Пари имам. Но смисъл, защо? О, хора, сега отключих и други. Ето, отключих и другите неща. Добре, хора, мисля да взема 5 кашона кафе. И мисля да взема 3 кашона с яйца. Добре, 72. И мисля да взема хляб. 104 нещо за 10 долара нещо, хора ми. Добре. 113. Добре, хора, купуваме го. Всичко купихме, сега трябва да изчакаме да се спалнат кашони, мисля, или да ги взема от някъде, не знам. Нека да... Какво е това? Store level up. Станах 3 левел, хора! О! Пратките дойдаха с кафето. А къде са другите пратки? Това са... хора, сега дойдаха пратките само с кафе. Добре. Open. Place. Наредихме кафето, хора. Но мисля, че трябва да му сложим цена. Да, хора, ето вижте, трябва да му сложим цена. Set price. Добре, кафето ще е... Чакай малко.
за... Не. Set price, добре. За 12 точно. Искам да е точно 12. Точно за 12 лева хора ще взема кафе. Ще го продавам. Ето 12. Нека да видим сега кои добре, хлябът дойде, хора. Искам всичко да ми е на тип-топ. Добре, много малко. И продължаваме, хора, с клипът. Просто звънна ми един номер и нямаше как да не е. Това какво е? Нямаше просто как хора да не вдигна. Това ще е отворено ето тук, а пък това ще е изхвърлено в коша. Добре, закуската, хора, дойде. Добре, open. Не, open. Сега я слагаме. Тя ще е... Тя ще е за 7,60. Да. А хляба, хора, ще е за 5,21. Тук не сме сложили нищо, но и сега ще сложим. Нека първо да изхвърлим букука. И това е букук. Но не знам, хора, само хляб ли имаме и кафе? О, да, хора, аз съм поръчал и яйца. Open. Защо? Хора, не ми дава. Хора, това трябва... Яйцата трябва да са в фризер. Добре, тогава ще сложим още... Искам да видя... Още зърнена закуска ще сложим, хора. Ейто. Open. Place. Добре, готово. Тук за сега готово. Хора, и сега отваряме магазина и почваме и правиме такова. Значи... И пускаме магазина и идват хора. Ето първата. Ето хора, чакаме. Да видим. Тапанарка. Хора, вече тази е дошла. Много пари ще вземем. 4,38. Не, 5 Обърках се. И никога направя, хора. Нека да видим. То с някакъв богаташ, хора. 33,65. 33,65. Добре. То с малко беден. 10,42. 10.42. 42. Добре, 9,37, добре. 9,37. Чакаме сега хора, да идват хора.
Имам 185 и стоката почти, даже един ред стока свърши. Ама какво се оплакваш, ако няма да взимаш? Самахай. Хора, мисля, че нещо е прекалено скъпо, но не знам. Молята. Ей! Как искам да го ударя, хора? Какво стана? Какво стана, хора? Мисля, че този ден свърши за днес. Skip to morning. Добре. Пренотувахме тази нощ. Ето идват хора вече. Аз да поръчвам ли нова стока, хора, не знам. Добре, просто хора, това 7,60. Кафето ще го намаля. Няма да е 12 лева. Защото, както виждам, много хора искат да пият кафе. Ще го намаля на... колко? На 7 лева. На 8 и 10. Най-накрая един нормален. И още един нормален. Много си беден е. 7,60. Добре. 7,60. Давай. Богаташ човек. 31 лева. Добре. Добре, хора, за сега вървим успешно. 8,10. 8.10. Махай са. Добре да е, толкова ли е скъпо, на колко да го намаля? 7,60, 7,60. Ти ще почакаш, мила. Нещо... 7,60. Добре, ай. На 6,98. Сега искам да видя с вас. 16 и 20. Добре, колко трябва да има? 18,80. 10. 18 и 80. Точно. 15 и 20. Опа. 15 и 20. Опа. Извинявам се, хора, за звукът. Оп. Хора, направихме 4-ти левел. Направо не мога да повярвам. 21... 28 лева трябва да й върна. 28 и 44 стотинки. 2 стотинки, хора, там трябва да му върна. Готово. Пак 2 стотинки. Добре. Хора, вече има много пари. Готово. 6.98. Добре. Да, хора, ще трябва да поспим този ден. И да. Проспахме и този ден, хора. Skip to morning. Добре. Хора, вече имам много пари. Мисля да затворя за малко магазинът и да поръчам стока. Но не знам дали, хора, да взема тук това. 200 долара, хора, дадахме. Следно пък нещо. Добре, хора, кое да взема? Добре, ще взема брашно. 4 такива. Оп.
90, ще взема също и айран. 167. И ще взема... Какво да взема? Шоколад. Да. Не, това е фъстъчено масло. Но не. 205. Ще взема едно такова. Това парфюм ли е, хора? О, точно по сметка. Взимаме, хора. 2 и 2 и 4 и 4. Значи 4 пакета брашно, 4 пакета прясно мляко, 4 и 2 пакета такова фъстъчено масло и 2 пакета мисля, че е такова парфюм. Купихме, взехме поръчката, хора, и сега чакаме да се спаунат. Първо ще изчакам да си взема нещата и празим кашон. Ще изчакам да си взема нещата, хора, и след това ще отворя магазина, защото... Гледайте, хора, какво е... Не, хора, всъщност ще го отворя. Те ще ми дойдат шоп. Шоп? Какво? Фри. Няма да гледам реклама. Ето, хора, дойдаха ми... Махай се, хващай гората, като не ти харесва. Добре, open. Ама сега трябва да затворим. Не, хора, просто ще... Не. Close. Throw. Няма видим, това ще вземе. Добре, затварям. Затварям и взимам брашното. Брашно мисля, ще беше. Replace. Добре, мисля да е на 1,89, на 2, на 3 и 16. Точно. На 3 и 16, хора. И нека да видим само брашното ли дойде. О, ето. Ето, хора. И айран. Колко много айран? Това ще е 6,40. Искам да е точно 6,40, хора. Ето точно 6,40, хора. Айран. Но, хора, ще трябва и да презаледя с такива закуски, зърнени закуски, но не мога да ги видя, мисля, че съм изхабил всички. И да, изхабил съм всички просто. Това е хлябът. Дойдаха и парфюмите, хора. Дойдаха и парфюмите. Добре, добре. Взимаме ги, open. Добре, хора, ще ги махнем. Не. Хора, знаете ли какво? Това, мисля да е ето тук. Нямам предвид тук, искам да го взема. Вземам го. Place. Готово. Не, хора. Мисля да го взема. И да го поставя, ето, примерно да кажем... Не, вземи го. Вземи го. Добре. Обръщаме. Така. Айде де.
Оп, мисля да е тук така. Place. Готово, хора. Тук ще е. Искам да взема парфюмите. Хора, сега първо ще трябва да изчакам и това ще го затворим. И ще го оставим ето тук. Не можа да го сложа отгоре. Отваряме магазина и чакаме хората. Яна, сложих ли? 63-16, добре. Чакаме ги. Стой, има пожар! Има пожар, стой! Стой! Стой, виж как го хвана. Добре. Ей така. Как да го сложа? О, хора, събраха се вече хора. 8-0, ок. Този явно е милионер. Два... 40, готово. 9.48. 9.48. 6.32. Добре. 3.16. Добре. 3.16. Добре. Хора, вече имам 74. Шест точка 4.0. Абе, давай, ко се оплакваш, бе? 6.41.61 и 60. Хора, станах 5 левел. Мога да вече да си разширявам стаята и ми дадах пари. Еми, добре, хора, слагаме парфюмите вече. Open. Първо трябва да затворим. Сега ако не вземеш нещо, ще напръскам. Хайде, чао, да не се върнеш повече. Път. Какво стана? Но, добре. Skip to morning. Добре. Продължаваме, хора, но ще трябва да... Какви са тези, бе? Какви сте вие, бе? Продавачи ли са тези? Добре. Добре, затваряме. Хора на екси такива. Забравих как се казваха. Ще сложим шоколад. На екси да обслужват хората, които са много бързи. Добре, те ще са за 8.20. Добре. Еми, хора, няма вече какво да слагам, за това, че отварям магазина. Оп, път. Добре. Айде. Да видим. Колко ще са бързи.
Почнаха хора да тече това време. Хора, сега тези пари на мен ще ми идват или не? Аз това си питам. Този пък какъв е? Какво? Паста. Каква паста? Дай паста тогава. О, хора, той ще ме обслужва. Докарали се. Дай пастата. Дай пастата. Как да взема? Хора, не знам как да го взема, но... Добре. Хора, мисля, че този се справя доста бързо. За 5 дни ще обслужва моите клиенти. Това какво е? Левел 7. Това не го разбирам какво е. За това, че ще вляза тук и ще търся някакви си неща. Апи. Добре, сега. О, хора, вече... Добре, хора, вече магазинът ми има вид. Добре, мисля да взема, да сложа парфюми. Парфюм, ето. Добре. Добре, close. Слагам ги тук. Нещо друго има ли? Добре, да взимайте ги тези зърнени закуски. Този кашон празен е? Не е празен. Добре. Как да го пусна? Добре. Добре, какво искаш да ти дам, бе? Пак... Ами аз такава сода нямам, хора. Паста, някаква си паста иска от мен, но аз такава паста нямам, но мисля да видя дали мога да взема. Ако взема, ще му я дам. На този левел ще мога. На кой левел ще мога да взимам паста? Искам да знам. Не, мога да взимам паста, хора. Сега ще взема пастата и ще му я дам. И не знам какво ще стане, честно да ви кажа. Добре, той продължава да работи. Open. Skip to morning. Добре, паста. Ще взема... Б. Добре, да видим. И един парфюм или това, каквото и да е, ви направо. Чакай, бе, сайдва то содата, пастата, бе. И че бърза. Видим. Добре, дойдаха пакетите. Ето, много пакети. И то. Ето ти, бе, ето. Още едно. Трол.
Check out как open? Пакети микровере, какво? Добре, не. Ето трон. Същото е. Но... Как да му ги дам просто? Пакет инкорект. Как няма да е точно? Шести левел, хора. Yes. Станах 6 левел. Yes. Отключих и нови неща. Как? Това е, нали? Това е, хора. Ето. И тук. Ето паста някаква си. Добре, хубаво. Просто аз съм станал човек. Тъп, няма да се занимавам. Хора, те вече изкупиха всичко. Но първо трябва да затворим магазинът. Place. Добре, на колко? 9,77. Паста. Някаква си паста. Добре, ще сложа също и айран. Добре, слагаме в чувала, в такова забравях как се казваше. Ще сложим и хляб, хора. Place. Roll. Взимаме и това. Отваряме го и го слагаме най-отдолу. И да, вече магазинът е отворен за продаване. Да се продава. Взимаме тази кутия и я изхвърляме. И Аз ще съм на компютъра, за да видя... Не. Имам си вече, хора, такова боя. И отключих много нови неща, хора. Ето, вижте какви неща отключих. Но, хора, искам и да видя нещо друго. Искам да събера пари за нещо друго. Примерно. Хора, тук има фризери. Добре, искам да се взема един. Майко. Машинка, някакви машинки, хора. Тук има много нови неща. Имам 309. Ще изчакам да взема тези продукти. Добре, де. Кой ден това, бе? Добре. Минус 32, Добре. Open. Работила е. Добре, де, тези машинки как да не мога нищо да си позволя, хора, това. Тази машинка мога да си я позволя, но ще трябва да събирам много. Бай. Хора, ако гледам реклама, мога да взема, но в момента съм с изгасен интернет. Добре. Какво мога да взема друго? Какво? Каса? Аз имам каса. Мисля, че тази е по-добра. Не знам. Но и тя е много скъпа.
Тези кашони па за какво ще си сами, не знам. О, не, аз ги нямам. Добре, както и да е, кеш, енерджи. Хора, искам да си взема нещо с това енерджи. Но не знам какво мога да си взема с енерджи. О, хора, тук има и да се разширява. Ето, тук има и да се разширява. И нямам толкова пари. Разбира се. Да, тук има и други. Както и да е. Store. Добре. Искам да си взема нещо, хора, с енерджи. Но както виждам, не мога нищо да си взема с енерджи. 150, не, предпочитам. Ехе. Хора да се взема ли? Не, няма. О, хора, вече мога да си взема хладилник. Само 400, разбира се. Искам да видя какво съм взел. Това го махаме, не. Какво? Кое взех? Бъй. И хора, сега чакаме нашият фризер, хладилник. И в него ще можем да слагаме яйца. Този много ме дразни. Какво иска? В камиона ли да го сложа? Как да го направя? Иска само два. Мисля, че иска само две такива. Нека да видим сега. Ето. И дай ми пари. Добре. Чакаме и покупката ни, хладилника. Какво? Тук има много нови неща, хора. Добре. Добре, хора. Skip to morning. Добре. Хора, още малко остава и ще трябва аз да си касирам, сам да си правя нещата. Яйца мога, да. Май. Не мога. Пак тоя тапанар. И колко ще ми? 95? Добре, нека да видим дали имам синьо. Мисля, че го пропуснах. Отдолу, не. Мисля, че хора такова синьо нямам. Но само така си мисля. О, хладилникът ми дойде. О, добре, хора, слагаме го направо. Там, слагаме.
Искам да го сложа ето тук. Но да е обърнат обратно. Обръщаме го. Не е обърнат точно. Оп. Точно. Плейс. Готово. Сега хора вече мога да слагам яйца. Ето, взимам яйцата. И отваряме. Yes. За колко ми дава? 7,92. Добре. Какво бе, брат? Много сте бедни, бе. Добре, готово. Трол. Хора, как да се казва нашият магазин? Ще се казва... Как да се казва нашият магазин? Знаете ли какво? Хора, пишете в коментарите и когато кача втора част на тази игра, супермаркет, пишете в коментарите и ще напишем името, което харесвам от коментарите, хора. Чакам да напишете. Добре, 11 такива. Добре, хора, станах 7 левел. 7 левел, хора. Добре. Но искам да взема, хора, нещо за тези... За светкавичките, но не знам откъде да взема. Не знам, хора. Искам да взема, но не знам откъде да взема. О, хора, то всичко си изписва къде за къде. Добре. Добре, хора. Имам 423, но не знам какво да взема с тези 400. Добре, хора. Имаме една цел. Събираме за тази машинка. Но хора, мисля до тук да приключва видеото и без това ми свърши стоката. Ако ви хареса това видео, абонирайте се за канала, паснете лайк бутона за нашия слуга и се абонирайте за канала. Това беше от мен. Чао и до нови срещи!